Аз я пея, като ги еба на дървесата ги боли. Как я знаеш? Как? Аз я знам в оригинал. Как е тя? Както той е пей. Не е така да ги боли на дървесата. Като ги еба на дървесата ги боли. Аз не пея тей. Така. Както си оригинал. Ама аз не знам. От икебана дървесата ги боли. От икебана, като ги правят демек. Да. Демек. Цъчки! Цъчки! Аз се отъчка да се не ги събрава. Дъртака, мамата си трака. Роско ли, кой като? Цъчки! Той само стойките му да гледаш. И на скъдрева всичка хубаво си съдяга. Не само седене. Как чупките ги прави. Пръчки набирам. Всички събирам. Това чакай, после... Гледай номер едно. Това правят хората вече бяха. Бяха. Баха. Нямам думи, искам. Аз също бездумен съм останал. Той се е уникален ден. Това не е как. Това е